Продължаваме с следващата ни тема и гости. В Българската търговско-промишлена палата предстои много интересно събитие днес. Бизнес среща на тема решения за внос на работници от чужбина. С такива решения ще се представи компанията Human Power. Нейни представители сме поканили днес в студиото. Гостуват ни Слави Славов от Human Power BG, Сандеш Ариел, собственост на Непалска агенция за набиране на кадри, а за превода в ефир ще ни помага Илиян Станков от Prime Academy. Добро утро, господа! Добро утро! Защо решихте да участвате в това събитие? Какъв проблем, какъв недостиг виждате на пазара на труда в България? Ние работиме с няколко различни сектора и при всичките сектори се забелязва, че има липса на кадри, а когато има липса на кадри, не може да се изпълни необходимата планирана производителност. Поради тази причина, голяма част от компаниите се насочиха към работници от чужбина. И ние като техен добър партньор се стараеме да им помогнем в тази сфера с назначаване на работници от чужбина и искаме да ги информираме максимално много. Поради тази причина в няколко областни града в България решихме да направим това събитие с цел информираност, но също така те да зададат всичките си въпроси или коментари, които имат. От кои икономически сектори и подсектори е този недостиг? Навсякъде ли? За съжаление, да. Предимно е в производство, транспорт, хотелиерство. Да включим и господин Сандеш Ариел в разговора. Здравейте! Защо сте тук? Какво искате да постигнете в България? Oh, hi. I'm here to, we've been recruiting workers through Human Power Bulgaria. I've been a partner of Mr. Slavov for the past few years. And now I'm here to talk to the employers, what are their needs, what are their requirements, and for that purpose I'm here so that I can learn what they actually need so that when I get back home I can prepare the candidates according to the needs of the employers. Excellent. Съвсем накратко Сандеш обясни, че от няколко години с Слави и Human Power внасят работници в България и целта на неговата визита тук е да се срещне с самите работодатели, за да разбере в дълбочина какви са техните нужди и проблеми, за да може, когато се върне в Непал, по-добре да подготви хората, които изпращат тук. Откъде внасяте работници в България последните години? От Непал и Индия ли само? Непал, Индия, Бангладеш, като ние започнахме нашата кариера с внасянето на работници от чужбина, първо от Молдова и от Украйна, после се насочихме към Узбекистан, Киргизстан, но тъй като в българската икономика най-подходящи, тъй като всички знаем нашата работни условия не са най-добрите в Европа, поради тази причина най-подходящи за нас са държавите, които имат по-ниска икономика и така можем да привлечем по-високо квалифицирани кадри. Като ние, освен ниско квалифицирани, вкарваме и високо квалифицирани оператори на специализирани машини, CNC, машинни инженери, архитекти. И тези хора ги вкарваме с много добри познания по английски, но също така ги обучаваме на български. Възползваме се от варианта, че трябва да се изчака между 4 и 6 месеца чисто документално, докато се оформя визата, да ги подготвиме да знаят български език чрез помощта на Prime Academy. Господин Ариел, как оценявате сложността и времетраенето на процедурите, които са нужни за издаването на необходимите документи, за да може един чуждестранен работник, служител от Непал, Индия и Бангладеш да започне работа в България? His question is about all the paperwork, how difficult and complex is it to acquire the visa to start working here? It takes time, as all the embassies do in the world, but it's not that difficult. It takes time because for the migration approval here it takes something like 2.5 months, and after that when we receive the positive statement from the authorities here in Bulgaria, we present them to our nearest embassy in New Delhi. So that looks after the people in Nepal, in Bangladesh and India itself. So
You know, it's straightforward. I mean, the volume is growing because the interest is growing in that region for people who want to work in Bulgaria. So, other than that, it's not that difficult. We've been handling it well. Okay. Това, което обясни е, че процесът е ясен, няма някакви сложности, объркващи клаузи, просто отнема време. Колко хора от Непал към момента работят в България? Имате ли такива данни? Това е към мен по-добре да се обърне. Да, има много. Съответно има много агенции, които внасят. Горе-долу между 4 и 5 хиляди има в момента, които са работещи, но също така има работници, а не работници, а студенти от Индия и Непал, които учат в България. Дори знам, че в някои частни болници и практикуват, в смисъл стаж карта. Когато един човек от Непал прояви интерес към България да започне евентуално работа тук, от какво най-много се интересува за страната ни? So when a Nepali worker wants to come in Bulgaria to work here, what are they interested in? What is the first question they want answered? Okay, so the first thing is making their lives better. I mean, that's the simplest thing. Because there aren't enough jobs back home, where politically in that stage and from the development point of view as well, you know, we have our own share of problems. So this is like a trend in Nepal that all the workers or all the new youngsters who are ready to work, there aren't enough jobs. So their first interest is going to Europe or America or Australia, I mean, wherever they can. So, you know, and agencies like us and with the help of Human Power and, you know, everyone involved, we promote the workers here and we show them that Bulgaria is a nice, safe place where you can make a life, and, you know, they're easily convinced, and rightly so. So it's the one and only thing that they want is, will I be earning enough to support my family, to support my brother's education, children's education, things like that. Съвсем накратко това, което обясни той е, че хората, които искат от Непал да дойдат в България да работят тук, го на стандарт на живот. Тук могат да има по-добър живот, по-добро здравеопазване, образование, по-безопасно и съответно парите, които изкарват тук, ще им помагат да се грижат за семействата си в техния дом. Питат ли, на второ място ли е въпроса за заплащането и каква е разликата в заплатите между Непал и България, например? His question is about the people. Are they interested in how much money they will earn here? And what is the difference between the salary in Nepal and salary in Bulgaria? There is a considerable difference. The average salary in Nepal for a, say, supermarket worker is something like $100. So here they can easily earn, say, $600. So that's a huge difference. So with all the hardship, you know, when you leave your home, you need to earn, I mean, at least 2-3 times what you're earning back home. So Middle East is our biggest destination, but people do not want to be there anymore because with the quality of life and weather and everything, people prefer Bulgaria. Okay. Един пример, който даде за служител в супермаркет. В Непал неговата заплата би била около $100, в България 600, което е огромна разлика. Но като цяло, ако някой ще сменява държавата, ще живее на друго място, за да може да се грижи за семейството си, бих искали да е поне 2-3 пъти по-висока заплата, за да си заслужава всичките усилия. Исках да кажа, че много зависи от самия сектор. В повечето сектори, в които това знам от Сандеш, е, че CNC операторите там взимат около $200, което де-факто тук трябва да е 3-4 пъти повече, за да си заслужават, тъй като те пращат 80% от всичко, което изкарат на техните семейства, за да им помогнат да живеят по-добре. Искам да споделя и още едно нещо. Всъщност, работниците от Непал и Индия, те не са само в България, а в много европейски държави, както и Сандеш спомена, дори в Америка, Ню Зеланд, дори има много хора в Нова Зеландия. И причината за това е, защото за да може един продукт да бъде направен, той има нужда от няколко различни линии. И винаги първата производствена линия е най-неприятна, като атмосферни влияния, миризми, които отделя съответния продукт да се произведе. И съответно другите линии са по-приятни. И съответно местното население е по-склонно да работи на трета и четвърта работна линия, а първа и втора, които са неприятни чисто
седейки на това място, няма кой да ги работи. А ако няма кой да работи на първата и на втората линия, то съответно крайният продукт никога няма да бъде направен. Без значение какви са условията. Как помагате на тези хора от Непал, Индия и Бангладеш да научат български език и как им помагате за настаняването тук в България, особено първите месеци, когато това е много сериозен проблем? Добре, относно обучаването, изградихме една платформа, по-точно Prime Academy изгради платформа, в която чрез техен имейл адрес те си правят потребителско име и парола и минават през различни обучения. Аз мисля, че тук е по-добре колегата от Prime Academy да разкаже. Разкажете. Благодаря. Относно ученето на езици, като цяло първо трябва да разбереш каква е публиката, кои са хората, които ще обучаваш. Тъй като много други академии правят грешката, че преподават езиците така, както се преподава на лингвисти и филолози в университета, с безкрайно много граматика, термини, което не работи с хора, които са прелетели от другия край на планетата да бъдат работници в България. И първо се фокусираме върху това, което им е най-необходимо. В момента има курсове основи на български език, където покриваме няколко от основните звуци, които ние имаме и използваме постоянно. Те нямат, тъй като очакваме, че хората криволяво говорят английски език, използваме аналогия с английския. Отделно имаме и специални обучения за английски, който е необходим на служители български, който е необходим на хора в кухнята, складови работници, хора, които са в ферми и прочее. И започваме с първо думите, които им трябват в кухнята за различните чини, ножове, прибори и така нататък, плодове, зеленчуци, нарежи. Защото когато му кажеш на човека нарежи и посочиш една краставица или някакъв плод или зеленчук, те могат да разберат. Или измии, те ще разберат. И започваме с някакви много обикновени простички фрази, които да запомнят. Представете си 100% идентично с това, когато имате едно малко дете, което те първа се учи да говори първия си език, подходът е същи. И те, когато научат едни думи, следващи, постепенно си обогатяват речника, вече могат да проведат някакъв прост скриптиран разговор и оттам насетне вече започваме да работим върху това да говорят правилно. Но в началото фокуса е да научат думи, които ще са им полезни. Да попитаме Сандеш за това как се осигурява подслон на чуждестранните работници, които идват в България. Какви предизвикателства има в този процес? В този случай не го подсигурява Сандеш, за това аз съм по-добрия източник. В действителност, когато работник идва в България, една от процедурите е да има адресна регистрация. Това означава, че още 3 месеца преди да дойде, ние сме намерили адреса, в който той трябва да живее. И вече в зависимост от договорката между компанията може да каже, ние ще намерим адреса и ние ще поемеме съответните разходи по настаняването. Но може съответно и ние да се занимаваме с това нещо, ако компанията няма необходимия ресурс или съответното време. И горе-долу 3 месеца преди да дойде човека, ние сме намерили адреса, регистрирали сме го човека, за да може да подадем документите му в миграция, че това ще му бъде адреса, на който той ще живее, като дойде в България. И съответно ние им съдействаме с пристигането тук, когато дойдат да се настанат, показваме им градската мрежа, пътуват си свободно в градския транспорт и съответно по някой път имаме практиката да ги запознаваме, ако са в блок, с съседите. Истината е, че много добре българите приемат работниците от чужбина. Аз съм дори много изненадан как толкова топло ги посрещат. И дори имахме проверка, което е много важно да се уточнят, че българските органи си работят и си вършат работата много добре. Имахме проверка на миграция. Те правят периодични проверки дали хората са си на точния адрес, в който са си регистрирани. Дойдеха 2 полицаи, много добре изглеждащи, говорещи много добре английски език, направиха си проверка, тръгнаха си и всичко премина много приятно. Това е много интересна тема, която отворихте. Искам да попитам Сандеш за това, защото не във всички градове в България така обществото показва нужната толерантност към чуждестранните граждани и работници. Неговото мнение какво е за това как хората от Непал, Индия и Бангладеш са приети в българското общество и щастливи ли се чувстват те тук?
welcomed? Do they feel accepted by society? Do they face any prejudice or discrimination? Okay, that's a very interesting question. So I should relate this from, your neighboring countries. Because we've been recruiting people to Romania and Serbia for the past 5-6 years. And what our experience tells us is, in general, Nepali people are a bit shy in the beginning, but they get along well. They get on really well. Some of the smart ones learn the language as well. So our strength, why I'm here is why I'm trying to tell everyone that Nepali workers are better than, suppose, other workers. Why is that? Because, from the experience, you could ask your neighbors in Romania or in Serbia. They tried with all the people, but they are looking for Nepali people now because they are loyal. And once they are into the place, once they get the hang of it, once they are accustomed to the culture, so they get along really nicely. So what more do you want? That's not a problem at all. It may take time, but they're quick to adapt. Okay. Do they feel happy here? Do they like Bulgaria? Of course. Majority of them would be really happy. Their only concern is the salary, what is agreed on according to the contract, whatever the amount that they should receive. If the employer provides them that, they'll be happy. There won't be any other questions asked. Okay. Съвсем сбито обясни, че хората от Непал, когато идват да работят тук, всъщност се чувстват добре, много бързо успяват да свикнат с местната култура. В началото са срамежливи, но след като се отпуснат, всичко е наред, чувстват се добре, разбират се със съседите си и съответно нещо, което най-много ги интересува е да си получават заплатата, която им е била обещана, това, което пише в договора. Не разбра, щастливи ли се чувстват? Вие го попитахте? Да, попитах го дали се чувстват щастливи тук, дали са добре и видяхте той да е категорично да. Благодаря ви много. Добавя само едно нещо. В случая, тъй като ние поддържаме комуникация с нашите клиенти, докато работниците останат в България, и поради тази причина периодично ги чуваме как са, справят ли се хората, доволни ли сте. И имаме работници в различни населени места в България. Някои в малки места в Северна България, други в Южна, трети в големи градове. И поради тази причина мога да кажа, че всичките работници се чувстват добре и се приемат доста добре. Винаги в началото има някакво притеснение от страна на българския работник, че тези са дошли да ме изместят, но в действителност не е това причината. И те го разбират горе-долу след първата седмица, че съответно когато те дойдат, те поемат този необходим процес, за да може да продължи работата и на останалите хора, докато се сътвори дадения продукт. Благодаря ви много за това участие, господа. Успех! Слави Славов от Human Power BG, Сандеш Ариел, собственик на Непалска агенция за набиране на кадри, и Илиян Станков от Prime Academy, който ни помагаше за превода.